184 милиона лева отпусна служебното правителство за увеличение на заплатите в държавните университети и научни организации. Средствата са осигурени от бюджетите на 4 министерства, а увеличенията ще влязат в сила с задна дата от 1 април. Така минималната заплата на асистентите ще достигне 2516 лева. Със свое постановление служебният кабинет отпуска 184 милиона лева за повишаване на заплатите в държавните университети и научните организации. Средствата са осигурени чрез преструктуриране на бюджета. Чрез бюджетите на Министерство на образованието и науката, Министерство на здравеопазването, Министерство на околната среда и водите и Министерство на земеделието и храните. Увеличенията ще влязат в сила с задна дата от 1 април. Искам само да припомня, че преди няколко месеца бяха отпуснати над 70 милиона, близо 80 милиона лева за повишаване на заплатите и на академичния състав, и на академичния състав, който е с непреподавателски функции. Тези нови 184 милиона лева ще доведат до това, че заплатите на най-ниската академична длъжност асистент ще могат да нараста до 2516 лева. Искам да обърна внимание, че за една година заплата на асистентите ще се увеличи с 1000 лева. По думите на министър Цоков, парите за достигане на 180% от средната брутна заплата за страната няма да бъдат дадени на брой хабилитирани лица, преподаватели или асистенти, а ще бъдат разпределени съобразно два основни коефициента. На първо място увеличаваме значително най-ниско финансираните професионални направления до сега, чрез повишаване с 67% на коефициентите за финансиране на професионални направления. Разпределението на средствата по висше училище ще бъде съобразно коефициента за качество, т.е. повече средства ще получат висши училища, университети, които имат по-високо качество на обучение. Цоков обясни, че по този начин ще се стимулира възможността за развитие на най-добрите и професионални направления и на висшите учебни заведения.